Така, здравейте. Сега, първо, образование без раници представлява две неща. Аз ще говоря за малко и от двете. На първо време това е една организация, която в момента ние регистрираме и ще разберете повече за нея. На второ време това е една идея. Идея, за която малко или много цял ден предполагам, че вече сте слушали, онлайн образованието, технологиите в образованието и така нататък. Аз реших, че така или иначе това, което бих искал да ви кажа, в голямата си част се припокрива с това вече, което сте чули. Мога да ви кажа нещо, което нито един друг лектор не може да ви каже, и това са 4 мои лични истории, свързани с онлайн образованието или с технологиите в образованието, чрез които аз поне лично се опитвам да си обяснявам защо правя всичко това, което правя. Сега ще ви разкажа малко за себе си. Сега се казвам Иван Господинов, по-настоящем съм учител на заедно в час в 74-то СОУ Гоце Делчев. Преподавам немски език и философия. Заедно с това се занимавам от 4 години с Khan Academy, за което вече малко чухте. После ще ви кажа съвсем мъничко за Khan Academy, а между другото, ако някой има въпроси, винаги може да ме потърси и да ме пита. Накрая ще има и контакти, или пък може и след лекцията да говорим. Така, от съвсем скоро с хората, с които се занимаваме с Khan Academy, решихме, че трябва да си направим едно НПО, което да представлява някакси по-голямата шапка над Khan Academy, едно НПО, което да представлява цялата идея, а не просто едно от решенията, един от ресурсите Khan Academy. И съвсем отскоро се занимаваме и с Coursera, което са онлайн университетските курсове. Стела Ненова всъщност ръководи главно този проект, но и нашата доброволческа група от Khan Academy се опитва да се включва по някакъв начин. Така че това, което ще се опитвам да ви обясня в момента, е, че технологиите няма сами по себе си по някакъв начин да променят образованието, а именно начините, по които ние използваме тези технологии, могат да променят образованието. Така, това ще ви обясня и ще ви обясня какво е мястото изобщо на технологиите в образованието, които аз, между другото, си опитвам всячески да използвам в училище. Ще ви обясня и защо е трудно и колко е трудно точно това. Ще ви разкажа чрез тези 4 истории, които на първо време може да ви изглеждат малко странни. Когато правих презентацията с Никола, който ще видите за наечийниците, той в момента показва може би на вашите деца как да използват Khan Academy, как да използват Duolingo и други интересни онлайн платформички. Той ми каза, добре, какво трябва да означава частен урок по Шишман? Какво въобще трябва да означава това? Какво означава Шишман? Всъщност, Шишман става въпрос за уличката и това е една интересна история, която ме накара да се замисля в колко странно време живеем. Това беше един ден, когато трябваше да бързам за някакво събитие. Бях в едно кафене, което беше близо до Шишман. Често ходя там, така че доста редовно минавам по уличката Шишман, която е сравнително в центъра. Не знам, може би не ви е познато, но няма значение. За мен тази улица някакси ме накара да се замисля върху част от нещата, които технологиите ни позволяват да правим. И когато си тръгвах от това заведение и трябваше да бързам, в един момент по месенджера по Фейсбук ми писа едно момиче, което се казва Роси, и което ми каза, че има някакъв проблем с неправилните глаголи по немски език и иска да й обясня някои неща. И аз казах, окей, сега трябва да тръгвам, обаче по месенджер, колкото мога ще ти обясня. И си вървя по Шишман и тя ми казва какви глаголи са учили, кои глаголи точно не са ясни, как трябва да се спрягат и така нататък, и така нататък. И аз си пиша в този момент как тя трябва да спряга тези глаголи и така нататък, какви са особеностите, защо са неправилни, прочее. И в един момент се осъзнавам, окей, това е много уникално преживяване. Аз просто вървя по улицата на телефона си и преподавам на някой, който дори не е в София. Това, не знам, може би дори и преди 10 години малко или много е било немислимо, или поне преди 20 години няма как да се получи нещо такова. Още по-ценното в случая е, че всъщност Роси, както вече казах, тя не е от София, тя е от село Доганово и всъщност е от дом за деца. Тя на практика от само себе си, с нея когато се запознахме, започна да се свързва с мен от време на време и да ми казва, добре, господине, тя ме нарича господин, макар че аз не съм и учител на практика, господин, имам проблеми с еди това и еди какво си, може ли да ми помогнете? И почваме веднага да си пишем по месенджер, аз си обяснявам колкото мога. И това, което ме удивява в случая е, че нашето поколение
включително нейното и моето поколение, аз също не съм кой знае колко по-възрастен от нея, аз съм 91-ви набор, така че съм израснал с интернет и което друго по някакъв начин ни свързва е, че аз също съм израснал на малко населено място, Роси е в село Доганово, аз съм от Хасково и някакси за мен, поне в момента, в който се развивах, огромната роля за моето образование всъщност изиграха сайтове, които тепърва започваха да стават известни. Това бяха TED Talks, Khan Academy и като цяло YouTube и неговото използване за образование. Това нещо за мен беше достъпът до качествено образование изобщо. В училище аз не получавах това, което ми беше интересно. TED Talks ми беше доста по-интересно, отколкото много от предметите в училище. Предполагам, че и при вас не е било по-различно и в ден днешен не е кой знае колко по-различно, макар че ще ви кажа защо днешното поколение е малко по-различно от моето, макар че не сме толкова много раздалечени. И както за мен моят компютър беше достъпа до образование, достъпа до световно образование, днес това е още по-мащабен достъп или още по-качествен достъп, защото става въпрос за лекции, които се правят в Харвард и просто се пускат онлайн. И аз, независимо къде съм, в Хасково, в Димитровград, няма значение, мога да получа директно образование от Харвард, което не знам защо много хора не намират за удивително или много хора не се развълнуват или не знам, може би аз малко съм ентусиазиран твърде много по този повод, но на мен това ми струва главозамайващо. За Роси достъпът до качествено образование се изразява в нейното устройство. Тя има и таблет, и телефон. Нейната учителка по немски език, съжалявам да го кажа, не е много добра и това мога да го кажа заради начина, по който тя й обяснява някакви неща, но Роси, за сметка на това, може да се допита до някой си човек, който е някъде там в София, независимо дали той в момента върви по улицата или независимо какво прави. И това, което си мисля, добре, ако мащабираме тази идея, представете си едно общество след 10 години, в което голяма част от учителите или от менторите са онлайн ментори, истински хора, които ти помагат индивидуално на теб и независимо какви ти пропуски имаш или какъв ти е достъп до качествено образование или некачествено образование, можеш да наваксаш по някакъв начин или пък все пак да получиш доста по-индивидуално обучение. Не знам тази идея дали би могла да се реализира. След малко ще ви обясня и как аз смятам да се опитам да избутам тази идея поне до някъде. Сега, това, което ви разказвам в момента, са и добри истории за образованието, и малко от негативната част на образованието като цяло, като човек, който има първо и спомени, и добри и лоши от образованието, а в момента е и в образователната система от другата страна. Нещото, което ме провокира да си обяснявам как и защо се интересувам толкова много от образование, е понятие, което съм нарекал аз образователна травма. Сега, образователна травма, не знам дали наистина съществува такова понятие, не знам дали психолози го изследват или някой въобще говори за него. За мен образователна травма е нещо, което те е накарало да се замислиш, добре, аз не получавам очевидно образованието, което искам или което смятам, че заслужавам. Може би трябва да направя нещо сам за себе си, за да получа това образование. В случая с Роси, тя просто поема инициативата да се свърже с мен, когато има проблем и да ми пише. В моят случай, една от най-големите ми образователни травми, естествено, се случи в часа по математика. Предполагам, за повечето от вас е така. Аз бях много лош ученик по математика, нищо не разбирах. Това се дължеше на факта, че просто бях пропуснал толкова много материал, че нямаше как в един момент да надграждам изобщо знанията. Имах толкова много пропуски, че каквото и да се говори в час, просто по никакъв начин не достигаше до мен. Сега това, което се случи един час, беше, че госпожата беше написала на дъската една задача и няколко човека се опитаха да я решат, не успяха. Най-добрите ученици след това се опитаха да я решат, не успяха. Госпожата беше изключително разочарована от целия клас и каза, добре, давам ви 5 минути да мислите и ако след края на тези 5 минути някой не излезе на дъската и не реши тази задача, следващия час всички ще правите контролно по математика. И аз в този момент, не знам поради каква причина, изведнъж реших, окей, това е моя момент. Това е момента, в който аз мога да се опитам да реша тази задача и казах на госпожата следното нещо.
госпожо, искам аз да се опитам да реша тази задача, което беше абсурдно, при положение, че аз бях един от най-лошите ученици. Но и казах, добре, искам аз да я реша, но искам вие заедно с мен да ми помагате и да ме изкарате до момента, в който аз мога да реша тази задача пред всички. Някакси това, че никой не можеше да реши задачата, може би ми даде някаква сигурност. За съжаление, госпожата каза, не, ти искаш само да спасиш класа от класното или от контролното, което беше изобщо невярно. И много ме разочарова, защото това беше момента, в който аз реших, че мога все пак да наваксам с математиката и да продължа нататък, но след като ми беше отказан тази педагогическа намеса, аз отново реших, че просто няма да се справя с математиката и толкова. Сега, достъп и достъпност. Тази история може да ви нагледи за това как някакси ние приемаме, че образованието е достъпно за всички. Нали? Децата трябва да са в образователна система от първи клас до 12, нали, последните 2 класа не са задължителни и така нататък, но това, за което не си правим сметка, че освен, че тази система е достъпна, тя не винаги ни предоставя достъпност към самата нея. Тоест, аз съм бил в училище, получавал съм уроци по математика, обаче в един момент, макар че имам достъп до образование по математика, нямам достъпност до това образование, защото просто по никакъв начин не го приемам и не го приемам, защото имам изключително много пропуски преди това и самото учене няма как да се получи. Това, което се опитах отново да направя, за да наваксам математиката, беше да започвам да търся клипчета в YouTube. Тогава имаше хора, които обясняваха по малко стар модел задачите. В момента не се правят по подобен начин видеоуроците, но беше буквално като лекция. Един човек стои и с един маркер на една дъска пише и обяснява. Но някакси тогава явно не беше открит точно модела и тези уроци на практика на мен не ми помогнаха да наваксам с математиката по никакъв начин. След което реших, че тъй като не съм получил образованието, което искам, просто мога да замина, както и правят и доста хора, няма нужда да говорим, заминах за Германия да уча философия с тайничката надежда повече никога да не се занимавам с математика. Оказах се изключително грешен, защото всъщност математиката и липсата на абсолютно каквато и да била математическа интуиция ми ограничаваше достъпа до философията. Няма да навлизам в детайли защо това беше така, но това беше втория момент, в който реших, не, така не може да продължават нещата, просто трябва да науча тази математика по някакъв начин. И тогава открих Khan Academy, проекта, с който и в момента се занимавам. Писал съм образователна справедливост, защото реших, че някакси не е било справедливо спрямо мен, на мен да ми бъде отказано това образование или пък да не е било максимално достъпно до мен това образование и да са направени всякакви опити това образование да стигне до мен по някакъв начин, независимо от моето нежелание. И в момента, в който намерих Khan Academy, второто нещо, което реших е, че това е несправедливо, този ресурс да не съществува и на български език за всички останали ученици като мен, които имат проблем с математиката и не достъпват математиката по някакъв начин. Започнах естествено да превеждам Khan Academy, свързах се с тях, просто ги питах може ли превеждам на български език. До ден днешен, после ще ви покажа и статистики, съм се запознавал с над 550 доброволеца, които са участвали в тази инициатива по някакъв начин. Не всички са били страшно активни, 550 звучи като огромно число, но да речем човек се зарибява, превежда един клип, след време му свършва времето, или пък се намира работа, или се намира приятелка и просто оставя проекта. Но стигнахме с хората, които бяха активни в тази групчика преводача на Khan Academy, до идеята, че като цяло в България липсват подобни ресурси на български език. Поне аз на времето не си представях, че е толкова задължително тези неща да са на български език. В момента, когато съм в училище, абсолютно съм сигурен, че тези неща трябва да са на български език, защото много хора казват, окей, Khan Academy е на английски език, аз мога да го възприемам на английски език, сигурно и много хора могат, но истината е, че повечето от учениците наистина имат проблем с английските платформи, особено в училища, където английския не е на достатъчно високо ниво. Така че за тях този онлайн достъп до образование е силно ограничен. Сега в последни години това се променя. В България
Има естествено проекти като Уча се. Наскоро стартира една нова платформа Divera. Днес се запознах с един човек, който се занимава с платформата OnEd. Надявам се да не обърках името. Но тези неща малко по малко се поправят. Хората започват да правят техни проекти, стартъпи и така нататък. Но ние решихме, че нашият план ще бъде малко по-различен. Образование без раници е идеята, че ние можем да преведем всички от най-качествените, безплатни, задължително, онлайн материали, които са на английски език, на български език и да се опитваме по всякакъв начин да ги разпространяваме сред ученици, а и не само между другото, защото те не са само за ученици. Затова продължаваме с този проект. Сега, частта с разпространението е, между другото, доста ключова в случая и сега ще ви кажа защо. Защото, от друга страна, аз когато влизах в училище, като учител, си мислех, добре, сега ще използвам всички тези платформи. Другото, което си мислих, да, учениците ми ще знаят достатъчно добре английски език, за да ги използвам. Те вече така или иначе използват смартфони, лаптопи и така нататък. Те би трябвало лесно да се справят с всичко това. Обаче в един момент осъзнах, че тези деца, които на практика са и от моето поколение, защото ние сме слушали почти една и съща музика, гледали почти едни и същи филми и така нататък, говорим на един език. Тези деца използват интернет по доста различен начин, отколкото аз съм използвал интернет. Макар че съм с не повече от 8-10 години, даже по-малко, голям от тях. Това, което ме притеснява е, че когато аз бях ученик, смартфоните ги нямаше или бяха доста ограничени. И тогава не съм си правил сметка, че за мен достъпа до това знание беше най-вече моят компютър. В днешно време е обратното. Всички деца имат смартфони, или почти всички. Проблемът е, че те не използват тези смартфони по никакъв начин за учене и за развитие. И още по-големият проблем е, че те не използват друго устройство, освен смартфоните си. Това, което забелязваме, е, че на моите ученици смартфонът им е достатъчен, защото през него могат да влезнат в Фейсбук и да се пишат с приятели и с това се ограничава тяхната нужда от устройства изобщо. Те нямат момент, в който сядат на бюро, успокояват се и започват да учат чрез устройството си или чрез компютъра си. И другото, което е, много ученици имат смартфон, но вкъщи нямат изобщо достъп до компютър или нямат изобщо компютър, защото не изпитват нуждата от компютър, защото единствената нужда, която имат от устройства, се задоволява от Facebook и Messenger. Това доста ме накара да се замисля, че моите ученици на практика, дори и тези ресурси да ги има на български език, ще бъде много трудно да се превъзпитат, да използват собствените си устройства за тях. Затова, поне аз се опитвам доста да наблягам на учебната култура на моите ученици. Например, не приемам неща написани на ръка, поради ред причини. Още в началото, между другото, за мен беше изключително голям шок, когато, може би не трябваше да бъде, но когато казах или давам едно задание на учениците ми, добре, искам да ми пишете есе на еди каква система, и те ме питаха, господин, може ли да използваме интернет? И аз казах, разбира се, че може да използвате интернет, все пак това е най-големият достъп на информация. Когато ми дадоха първото есе, питах, добре, това сега не е преписано от интернет, нали? За да се уверя. И те ми казаха, разбира се, че е преписано от интернет. Нали? Казахте, че може да използваме интернет. И повярвайте ми, това е голяма борба, докато се обясни на един ученик какво точно означава да се използва интернет. Поне и докато аз бях ученик, се наслагваше една доста порочна култура на използване на интернет за образование, защото масово материалите в интернет бяха просто неща, които копираш, пестваш и връчваш. Другата голяма беда е, че много учители приемат тези неща и после учениците ми казват, добре, господине, сега госпожата ми поеди какво си ги приема, знае, че са приписани, вие сега тук да какъв се правите, нали? Между другото, има доста успешни практики на това как да се използват технологии в класните стаи и не само. За тези неща говори и Мира, така че няма да отделям внимание да разглеждаме всички тези ресурси или програми, но това е една статистика от 2003 година за
т.е. най-използваните от учители и от ученици платформи или програми за образование. И те са в този ред. Учениците веднага инстинктивно правят първо Google Search. Учителите явно се интересуват и от готови уроци, като тези на Khan Academy и така нататък и така нататък. Всички успяхте ли да го снимате? Виждам, че е добре. Предполагам, че между другото, накрая като видите имейла ми или телефонния ми номер, може да ми пишете, ще ви изпратя презентацията, ако няма да се качи на сайта на Digital Kids и така нататък. Така че няма проблем, тези неща ще ви ги изпратя. Сега, накрая искам да ви разкажа за две от платформите, които смятам, че са едни от най-ценните и най-разпространените по света. И две от платформите, с които с една от тях се занимаваме, с друга от тях искаме да се занимаваме, защото е наистина... Т.е. те се допълват по някакъв начин. Много хора ме питат, добре, в Khan Academy има ли уроци по език? Не, няма уроци по език. И аз като учител по език мога да ви кажа, че наистина просто език не се учи чрез гледане на видеоуроци. Език си иска езикова среда и така нататък. Duolingo малко или много успява да компенсира доста от липсите на езиковата среда. И това, което е близко между тези две платформи, че и двете са безплатни. Khan Academy от 1 до 12 клас, плюс доста общо образователни курсове. Долу съм избрал някои от тях, като роботика, история на изкуството и така нататък. Има уроци от НАСА, прочее. Наистина, разгледайте сайта, със сигурно ще намерите нещо, което да ви е интересно на вас или на децата ви. Има над 8000 урока, над 150 000 упражнения, 15 милиона потребителя месечно. Може би това го прави един от най-популярните образователни сайтове в света. Не знам дали Coursera няма повече потребители. 30 000 българи използват Khan Academy, но на английски език. Ние в момента сме в бета версия на Khan Academy, т.е. на практика, ако напишете bg.khanacademy.org, ще ви излезе българския сайт, но да речем, ако някой доброволец не е превел някоя фраза, тя си стои на английски, докато целият сайт е все още на български. И като цяло не е много удобно за деца, които не се чувстват комфортно да виждат подобни бъгове. Затова и още не сме започнали да го разпространяваме масово. Duolingo е сайт за учене на езици, вече има над 30 милиона потребителя. Има немски, френски, испански, португалски и така нататък. След малко ще видите една по-голяма карта на тези езици. Сега да ви разкажа две думи за Khan Academy. Khan Academy е сайт с видеоуроци и упражнения към тях и софтуер за учители, чрез който те да управляват класната стая. Тоест, не знам дали достатъчно силно се натърти днес, но технологиите по никакъв начин не заменят учителя. Технологиите са нещо, което правят учителя по-ефективен. Ако една технология се стреми да измести учителя, то тогава тя по-скоро нещо не е наред с нея. Сега в Khan Academy уроците изглеждат по този начин. Слушате гласа на Салман Кан, всъщност това е човек, който основава Khan Academy, затова се нарича Khan Academy. И в този момент той чертае или пък смята разни неща и ви обяснява какво точно прави. В самото начало, когато той започва, не се сещам точно кога беше, около 2004, мисля, че, са доста примитивни уроците, доста елементарни. С времето, в момента, екипа на Khan Academy е в централата на Google, имат над 40 педагога, които правят тези уроци и ги пишат преди Салман Кан да ги изнесе, имат дизайнери и така нататък, така че е доста мащабен вече този проект, спонсорира се от Google и от Bill and Melinda Gates Foundation. И другото, което е упражнения, които отскоро вече работят и на таблети, т.е. това, което може да направите съвсем спокойно е с вашия таблет да покажете този сайт на вашето дете. Почти съм сигурен, че това дете наистина ще му стане интересно да решава задачи, колкото и странно в момента ви звучи. На мен също ми е странно, когато виждам деца, на които съм показал Khan Academy, колко са зарибени в крайна сметка. И между другото, само секунда, освен всички тези упражнения и видеоуроци, детето има и собствен профил, на който може да гледа къде точно е в момента, колко от материала успява да усвои, къде точно има проблеми и така нататък. Тоест, точно нещото, до което аз нямах достъп в училище. Аз не знаех къде са ми пропуските по математика, не знаех какво трябва да подобря и така нататък, докато когато влезеш в сайта на Khan Academy и се регистрираш, той ти дава един тест начален, определя ти всичките знания в момента,
до какво ниво са и ти казва, абе знаеш ли ти имаш проблем, ето тук погледни това видео или се поупражнявай малко, така че самия сайт напътства вече ученикът. И малко статистики, ние в момента сме на второ място по превод на субтитри в света. Български език имаме 1800 преведени видеоурока с субтитри, имаме около 200 дублирани видеоурока, т.е. това, което ние правим, не просто субтитри и превод на упражнението, ние дублираме тези неща, за да може деца от първи до 7, 8, 9 клас много по-лесно да възприемат цялата тази информация, да не се налагат да четат субтитрите. А това е малко статистика за Duolingo. Това са езиците, които в момента се изучават и както виждате, те се свързват едни с други. Т.е. примерно в момента може да се учи английски от немски и немски от английски. Аз използвам Duolingo за моите ученици по немски език, защото те са с първи език английски и на тях им е доста лесно. Между другото, чувал съм неведнъж, господине, ние учим повече английски във вашия час, колкото в часа по английски. Мечтата ми е съвсем скоро да започнем да превеждаме или да правим упражнения в Duolingo за английски език от български, респективно обратното. Единственият проблем може би е, че сме доста малка езикова група и не представляваме чак такъв интерес за огромна организация като тази от Duolingo. Но Duolingo представлява следното нещо. Там има упражнения, които са различни по вид. В началото се започва с картинки, показват ти думата, след това започваш да строиш малки изречения, имаш в началото и достъп до превода на думите, след това стават малко по-сложни, има и говорене, има и слушане с писане, с разбиране. И в крайна сметка, последното ниво на учене на езика в сайта е чрез превеждане. Всъщност, целият бизнес модел на Duolingo е много интересен, така че ще ви кажа две думи за него. Той използва масата от хора, които учат в момента езика и са стигнали до ниво да превеждат от него, за да превежда статии или пък материали, които някой иска да се преведат. Това, което се случва е, хората учат език, в един момент някой казва, добре, на мен ми трябва превод на ето тази статия, да речем. Тази статия се пуска в Duolingo и 100 000 човек се втурват да я превеждат, като самата платформа унифицира или стандартизира превода от всичките 100 000 превода и изкарва един перфектен превод, който е направен от 100 000 човека. Като този превод се, как се казва, неговия quality control или контрол на качество се извършва също подобно на социалната мрежа в Facebook. Имаш лайк на този превод или на тази дума, или пък някой е използвал много добре еди-кое си изречение и ако твой превод, примерно, не е достатъчно добър, той слиза надолу в листата, която трябва да определи кой е крайният превод, а пък другите по-добрите преводи се качват, защото хората ги харесват. И сега, защо образование без раници? Защото мисля си, че интернет така или иначе е следващата логична стъпка в образованието. Тези устройства няма изведнъж да изчезнат, ние трябва да измислим начин как да ги използваме за целите на образованието. И защото аз лично, поне като учител, съм на мнение, че крайната цел на един учител е да направи неговия ученик толкова самостоятелен, че да е спокоен, че без неговите напътствия той ще може да продължи да учи. В момента това, чрез тези устройства, е доста по-лесна задача, защото те първо показват докъде е ученика, второ му помагат самите те, трето, в крайна сметка го извеждат до момента, в който ученика осъзнава, аз мога да науча всичко от целия интернет, или поне мога да започна там. Разбира се, не всичко може да се научи чрез интернет, но много деца не осъзнават каква добра отправна точка е това и не използват интернет за образование. Сега, две думи за целите на организацията Образование без раници. Те са две цели. Едната е да превеждаме безплатни и качествени ресурси на български език, т.е. те да са разпространими, което може да рече да са онлайн, но не е задължително, може да са офлайн неща, които просто да се разнасят с флашка. Между другото, Khan Academy също има офлайн платформа и да са за всички възрасти. Заедно с това искаме да се направим и една мрежа от ментори, която буквално да използва тези ресурси, за да ги показва на децата, да им показва как те могат да учат чрез тях и да ги мотивират те сами да искат да учат нови неща, неща, които тях самите ги интересуват. Тези ментори трябва да учат децата на мотивация, да им променят техните нагласи за ученето, т.е. нагласа за ученето ще рече много деца
си мислят, че са глупави или че не могат да учат, само защото веднъж са ударили в стена и оттам нататък си мислят, ами аз, щом имам толкова много пропуски и щом нещо не успявам да схвана, значи може би проблема е в мен. Това е един от основните проблеми на моите ученици и на всички ученици като цяло в България, може би и в света. Тези ментори също трябва да учат децата как да използват или кои ресурси да използват, как да си организират времето и как в крайна сметка да са самостоятелни ученици, сами да намират какво и как искат да учат. И за накрая ви казвам две неща. Първо, Лятната академия на Заедно в час от вчера е открита регистрацията. Може да намерите флаери на рецепцията. Лятната академия на Заедно в час представлява следното нещо. Новите учители на Заедно в час изнасят уроци пред деца. Вие може да запишете вашите деца за тези уроци. Ще има сутрешна академия, която е безплатна и следобедна академия, която е като занималния, която ще бъде платена, но за всеки случай проверете на сайта или ме питайте мен, защото в момента не знам детайли. Буквално от вчера едва успях за 10 минути да смогна да взема флаери, защото току-що бяха дошли и от днес вече е официално открито регистрацията. И другото, което е Академия на образование без раници, на която през август по някое време ще съберем деца, за да им обясним точно тези неща, за които ви говорих преди малко, как да използват ресурси, кои ресурси да използват, как да са мотивирани, как да учат сами и как да научат каквото си поискат. Но в момента не мога да ви дам повече подробности, затова ще ви помоля просто да следите нашата Facebook група, която може да намерите на Facebook без раници или Facebook Khan Academy BG. Тук има и други контакти, които може да са ви полезни и това беше от мен. Ако имате въпроси, насреща съм. Бързо, лесно, вкусно. Образование без граници и без раници. Благодаря на Иван Господинов. Бързо преминаваме към следващите двама лектори, защото напреднахме в времето, а когато и те приключат,